Хванаха мъж да шофира след употреба на наркотици. Това съобщиха от полицията в Шумен. Вчера, малко преди 15 часа и 30 минути за проверка на булевард България в Шумен, бил спрям водач на лек автомобил с транзитен номер. Зад вуана бил 29 годишен мъж. Пътните полицаи го тествали с дръг тест. Отчетена била положителна на канабис проба. Не е дал кръвна проба за анализ. Задържан бил за срок до 24 часа в полицейското управление. Образувано е бързо производство.